learned about true education when my daughter was about 8. Аз научих за концепцията за истинското образование, когато дъщеря ми беше на 8. Putting into practice the principles was the difficult part. Но това да приложа принципите беше по-трудната част. So it took several years. И така отне ми няколко години. We'll talk more about what to do with the child from 9 to 15. Ще говорим повече също и за това какво да правим с детето от възраст 9 до 15. So my daughter didn't get those first 8 years of this type of training. Дъщеря ми не получи подобно обучение, истинското образование. Тя нямаше подобно обучение през първите 8 години от живота си. She did get spiritual Bible lessons. Тя беше обучена с духовни библейски уроци. But we started her out in what is called the second grade to eighth grade program. Но ние всъщност A true education, second grade. Всъщност започнахме с тази програма за истинското образование от 2 до 8 клас. Ние използвахме тази програма. This is one of the textbooks. Това е един от учебниците for true education. За истинско образование. For second grade to eighth grade, which is about 9 years old to 15. Възраст 9-15, 2 до 8 клас. I knew I wasn't a teacher. I wasn't a trained teacher. Не бях обучен учител. But in this next class we'll talk about the training program for teachers. В следващия ни урок ще говорим за една програма, която може да ви обучи да станете учители. After completing that training course, направите това обучение, след като преминете през това обучение, I knew that Jesus was the master teacher. Аз знаех всъщност, че Исус е главният. And we would both my daughter and I would learn from God. И аз и дъщеря ми учихме от Бог. And we'll go over more about how to teach this program later. И така later. Ще говорим по-късно за това как да преподаваме по тази програма. In the first part of these books is the teacher's section. От тези книги, всъщност първата секция, първата част е за учителите, как да използват тази книга. And the last part of the book is for the student. А останалата част от учебника е за учениците. So both of us just opened the book to the student section and we both became a student in the School of Christ. И така, и аз и дъщеря ми отворихме частта за ученика и аз и тя бяхме ученици в училището на Христос. So I just wanted to introduce this to you. We'll have a class later. Книга, но по-късно ще говорим, ще имаме урок за това как да използваме. My daughter will show you how to teach from this type of a true education book. Ще ви покаже как да преподавате от подобен учебник. About the age of 16-17, my daughter was able to We went back to what a child from birth to 8 to 10 would use for their school when she was 16 to 17. Когато дъщеря ми беше на 16 или 17, what exactly did you do? We revive. Yeah, we went back because she missed that section. That's my point is that whatever age you are, you can use what is to so be used. The materials from the age that she didn't. Okay. Yeah. Когато дъщеря ми стана на 16, тъй като до 8 годишна възраст ние ни бяхме учили по тази програма, когато стана на 16, ние заедно с нея прегледахме материалите за децата, всъщност да учихме от тези материали за деца до 8 годишна възраст, за да може всъщност да се ми обучва цялостната програма. And so I'll show you a little bit of that program. И така ще ви покажа част от тази програма. But first of all, before I get into that, I would like... to show you for birth to 8 to 10 years of age. Покажа от рождение до 8-10 годишна възраст. Children need pictures. Децата се нуждаят от картинки. That's why God made everything in this planet so that we would have създал всичко на тази планета. Live, you could say, textbooks. За да имаме едни живи учебници. So, we're going to show you what are these pictures of? Какво е изобразено на тези картинки? Train. That's good. All right.
A train. Влак. A train gets you to your destination, right? Влакът ви води до определена дестинация. And so, Ellen White was given a vision. На Елън Уайт е било дадено видение. About a train. Относно влак. A fast train. Бърз влак. And the whole world was on that fast train. Целият свят се намирал на този бърз влак. The conductor or the engineer, този, който е създал влакът, инженерът, she looked and saw that it was Satan. Тя погледнала и видяла, че всъщност инженерът бил Сатана. Where was he taking the whole world? You mean the one that was driving? The one that was driving. Всъщност този, който шофирал влака, машиниста, да, бил Сатана. Накъде отвеждал той света? He was taking them to perdition. Към погубление. Then she saw another train. Тогава тя видяла още един влак. And it was going the opposite direction. Който отива в противоположната посока. It was a slow train. But the one who was driving was God. A train gets you to your destination. Един влак ви отвежда до определена дестинация. Your education will get you to образованието a destination. Отведе до определено място, дестинация. The train, in the Bible it says, train up a child in the way they should go. Библията се казва, обучи детето в пътя, в който трябва да ходи, но на английски, всъщност, думата е същата като влак. Игра на думи. Да, игра на думи. Обучи и влак е най-съща дума на английски. And when they are old, they will not depart. Те няма да се отклонят от правилния път. If they do, they will return. И ако дори да се отклонят, те ще се върнат. God was showing Ellen White the need for true education. Бог показвал на Ellen White нуждата за истинско образование. Okay, let's put this back. A slow train. Бавен влак. It's hard to get off of a fast train. Трудно е да слезете от бърз влак. But once again, it's where are you going? What's your destination? Но още веднъж важно е къде отивате. Каква е вашата дестинация? All right, if you could hold this, we'll hold this up. Our destination, our commission, нашето поръчение, нашата дестинация is to go to the whole world. Да отидем по целия свят. With the gospel. С Евангелието. And so our education must be to train us as to what the gospel is. И така нашето образование всъщност трябва да ни обучи относно това какво е Евангелието. So that we can go. За да може да отидем. Can you see where Bulgaria is on this map? Можете ли да видите България на тази карта? Maybe you could point it out. Зеленка тук. Very, and we are from over here. Ние сме от тук. Yes. Jesus came a long distance to teach us. Исус е изминал един дълъг път, за да дойде и да ни обучи. It's one thing to have the word. Едно нещо е да имаме словото. But we also need the live teacher. Но се нуждаем и от някой, който да ни учи за живота. And so our education is to teach our children to be teachers of the gospel. И така образованието, което предлагаме на децата си, трябва да ги обучи да учат Евангелието, да учат други на Евангелието. This is a nice colorful map for children. Това е една красива цветна карта за деца. Can hang on the wall. Може да виси на стената. It can be put on the floor and they can sit on it. Може да бъде поставена на пода и те може да седнат на нея. When you tell them about missionaries going to different parts of the world. Когато им кажете за мисионери, които отиват в различни краища на света. You need to give them a vision of what their mission might be. God might be calling them to one of these places. Трябва да им помогнете да видят каква може би е тяхната мисия. Бог може да ги призове на някои от тези места.
And especially in the second grade to eighth grade program. Още повече в програмата от 2 до 8 клас. The children learn about each of the continents. Децата учат за всеки един от континентите. The cultures. Културите. Many things, aspects about the countries. Много аспекти, свързани с държавите. So that when they go, when the children go as a missionary, мисионери, they will know about that country. Те да знаят, да се запознати с тази страна. Okay, thank you. So in the early years of a child, you want to give them the pictures along with the words. В години на детето, вие искате не само да ги учите чрез думи, но да им давате едни картини. I hear from many adults saying, I learn better with visuals, pictures. Много възрастни хора казват, аз уча по-добре с картинки, визуална памет имам. We all would learn better and remember longer with the pictures. Ние всички учим по-добре и помним за по-дълго с картинки. All right, so we have a ball here. Тук имаме една топка. Children love to handle things, don't they? Децата обичат да държат неща, нали? So you want to give them things that are real. Така че трябва да им дадете неща, които са истински. That they can learn from. Неща, от които могат да учат. Of course, they're going to use it as a ball. Разбира се, ще го използват като топка. But you want to teach them about where God might be calling them as a missionary to go to teach the people about Him. Но вие искате да ги научите за местата, на които Бог може да ги призовава като мисионери. Местата, на които Той може да искате да отидат и да споделят за Него. All right, we're going to show you tomorrow. Утре ще ви покажем how to teach a family Sabbath school. Как да преподавате, как да направите едно семейно съботно училище. As families are learning this way in the home, especially with young children. Семействата учат това как да направят в къщи, най-вече семействата с малките деца. It's wonderful to get together with other families. Чудесно е да се съберат с and share. А когато едно семейство научи как да прави това, добре е да може да сподели с други семейства. That truly is what Sabbath school is for. Това наистина е целта на съботното училище. A time to train. Време, в което да обучим our children деца how to share да споделят what God is teaching them throughout the week. Бог ги е научил през седмицата. So children come with their parents to family Sabbath school. Се събират с родителите си на семейно съботно училище. We set up the room. Usually I use many tablecloths that focus on our nature lesson. Събираме се в стаята и обикновено аз използвам красиви цветни покривки, които ни помагат да се фокусираме на урока си, които ни помагат да разберем урока си. So we have shells on here. Тук, например, имаме различни мидички. And our main focus will be coral. That's the blue. Ще бъде коралът. So, all week the children would be learning about coral. През цялата седмица децата ще учат за корала. Their character quality is boldness. Характерната черта на корала е смелост, дързост. And the Bible lesson was about Peter and John. А библейският урок е свързан с историята за Петър и Йоан. Teaching the people about Jesus. Които поучават хората за Исус. So I just wanted to bring this out just to show you some of the visuals that we use for family Sabbath school. И така, донесох това просто да ви покажа някои от визуалните предмети, които използваме за семейното си съботно училище. We have an example of the teacher's lesson for the week. Имаме пример за това, например, е урока за учителя за през седмицата. So the teacher would be studying this little pamphlet and teaching their children. Книжка и учи децата. Each day there's a little more about the Bible lesson. Всеки ден се казва нещо повече по библейския урок. And the nature lesson. И природния урок, урок от природата. So you're learning about coral every day and the character quality boldness. За една седмица се изучава коралът. И това качество на характера, смелостта, дързостта.
If you would like to come up afterwards and take a look at where in the Bible lessons from. Разгледате откъде от Библията са тези уроци. You'll be able to maybe study a little bit about that for tomorrow's class. Ако искате, може да прочетете, you mean to read the text? Read the text, yeah, I can tell them now where it is. Okay. Може да за утре да се подготвите, като прочетете Деяния 4 от 1 до 33. Това е текста, върху който е съставен този урок и по някакъв начин ще е свързано това с утрешния ви урок, с... And from the Spirit of Prophecy? Да, от Духа на пророчеството, от книгата Деяния на апостолите, страници 60-69, това е на английски, но предполагам място, където се говори за да, Деяния 4, 1 до 33. And a memory verse? Стиха за запаметяване е Деяния 4:12. Mm-hmm. Също, просто обърнете внимание на този текст, защото 4, 1 до 33, 4:12 е стиха за запаметяване. Да, добре, ако можете в свободното си време да прочетете това, защото тя каза, че ще е от помощ утре за уроците. And what you want to be looking for in both the Bible lesson and the nature lesson is God's character of boldness. И в тези уроци, в Библията и Духа на пророчеството, това, което ще търсите, е как това качество се качеството смелост от Божия характер се разкрива вътре. The Bible says by beholding you're changed. Казва, гледайки, ние се променяме. So as you study, и така изучавайки, think about, мислете, look at, гледайте. Especially the nature lesson. Още повече когато учите тези уроци от природата. I do have some coral. If you've never seen coral, don't know anything about coral, that's what the lesson will help you to understand more about. And I have some coral that you can hold, the children can hold it. Добре да имате истински корал, който децата могат да барнат, да погледнат, за да видят наистина какво представлява това, за което учат през седмицата. Some things to think about at coral. Is it a plant or an animal? Коралът, растение ли или животно? Децата също ще размишляват върху това. What temperature of water is best for it to live in? Каква температура е най-добра за корала? What kind of creatures live around it? Какви творения, какви животинки живеят около корала? Yes, what types of things are killing it? Кое убива корала? Things like that are mentioned in the lesson. Всичко това е в урока. It is online. I will be showing you where to find this online so that these lessons are free for you to print at your home and use. И да използвате вкъщи. Ще ви покажа откъде можете да си ги свалите от интернет. So there's also a book for children. И урока за децата. It's called the Children's Activity Booklet. Това е книжката с дейностите за децата. For the older children, there are activities, puzzles, word puzzles. Има игри на думи, такива пъзели. There are poems and stories. Стихове и истории. And it's all about the nature lesson, the Bible lesson, and the character quality. И всичко се върти около урока от природата, урока от Библията и това качество на характера. This is a one lesson. Това е един урок. From a three-year series. От серия за 3 години. It takes you through the Bible in 3 years. През тези 3 години вие всъщност изучавате цялата Библия с децата. You start a child at birth. By 3 years old, they will have gone through the Bible with you in 3 years. За 3 години всъщност вие изучавате цялата Библия от рождение до 3 годишна възраст. When you're finished, when they're 3, you start over, and when they're 6, they will have gone through the Bible twice. Когато станат на 6, от 3 годишна възраст до 6 годишна възраст, вие отново учите всичко това заедно и на 6 годишна възраст те вече ще са изучили Библията 2 пъти. And then by the time they're 9, до 9 they will have been through the Bible 3 times. Те са изучили Библията 3 пъти. But they hear the word and they see the pictures and they connect them together. Те чуват словото, виждат картините, илюстрациите и те свързват тези две неща. They see laws and principles here, and they see laws and principles
както и закони и принципи в природата. And those laws and principles in nature point us to the lawgiver. Ни сочат към този, който ни е дал закона, към законодателя. But the most important aspect of the course Но най-важният аспект is character. Е характера. Character. Every week, for a whole week, they're focusing on one character quality of Jesus. Фокусират на една черта от характера на Исус. And so what this is doing, it's retraining, re-educating the parents. И така, това всъщност е едно обучение и за самите родители. Това все едно ги обучава на ново. Те вече си имали някакво обучение в миналото си, но това е едно ново обучение за тях. So if you're an adult and you didn't go through this type of training, да, имал подобно обучение, образование, this is for you. Това е за вас. You're not without hope. Вие не оставате без надежда. Jesus said that if you seek me with your whole heart, you'll find me. Ще ме намерите. And so, for us busy people, и така за нас, заедите хора, the hardest part, най-трудната част, is weeding out of our life the weeds or the things that are taking up our time in place of God's word. И да премахнем тези плевели от живота си, нещата, които отнемат времето ни, така че да не можем да изучаваме Божието слово. Living a simpler life. Трябва да живеем един по-простичък живот. Simple and quiet. И по-тих. To learn how to commune with God. За да може да се научим как да общуваме с Бог. This is why God brought the children of Israel out of Egypt. Затова и Бог изведе израелевите чада от Египет. Out of the city. Извън града. Into the country or the wilderness in that case. Сред природата. To be able to worship God. Пустинята за израелтяните, за да може да хвалят Бог. When we're so busy going on the fast train. Когато сме толкова заети и сме всъщност на този бърз влак. There's very little time for communion with God. Остава много малко време за общуване с Бог. We commune with God so that we can share what He teaches us. Общуваме с Бог, за да може да споделим това, което Той ни учи. So, in a young child's life, it's all about, I have a picture of a raccoon here on my purse. Тук на тази чантичка имам картинка на, I'm not sure how to say that in Bulgarian. Ракун? Да. Ракун. Друго, ракун. Ракун, така е. They're very creative. Very creative. You mean the animals? The animals. Това са много изобретателни животинки. The raccoon demonstrates creativity by refusing to be stopped by obstacles. Ракунът демонстрира креативност, отказвайки се да бъде спрян от препятствия. Clever raccoons have been known to figure out how to open latches on doors and get inside of sealed containers. Their little paws are like hands, little fingers. Те наистина са много умни и са известни по-умните ракуни с това, че отварят ключалки на врати и влизат в добре затворени кутии. So creativity is right brain, right hemisphere activity. Че креативността е функция на дясната половина на мозъка. I hear from adults a lot they're not creative. Често I mean you hear from adults. Adults say that they're just not creative. Често възрастните казват аз не съм изобретателен или изобретателна. The reason the false education stops creativity. Причината е, че това погрешно образование спира креативността. The definition of creativity approaching a need, a task or an idea from a new perspective. Ето и дефиницията за креативност. Това да подходиш към нужда, задача или идея от нова перспектива. So for us who have not learned how to use the word, и така за тези от нас, които не са се научили как да използват словото, and the pictures, и картинките, илюстрациите,
We really have to exercise our mind. Ние наистина трябва да упражним ума си. To put them together. Да свържем тези двете. And so that's where we learn from. This is a chipmunk. It's a mammal. It's a small little creature. Това е малък бозайник. Is it like a squirrel? More like a squirrel? Yes, but very small. Много малко животинче, подобно на катеричката. And the chipmunk teaches us orderliness. И тази това животинче ни учи на подреденост, на ред. All summer long it's scrambling around. През цялото лято тази катеричка, това животинче ходи навсякъде. Making its home very orderly. И подрежда дома си много добре. And it's getting ready for winter. И се подготвя за зимата. There's another little creature called a coney. Има още едно друго животинче, кони, не знам на български как е думата. Как се казва? This is a chipmunk, but a coney is about the same size. А това кони, това друго животинче, което казва, е същия размер. And it does the same thing. It gets ready for winter. Прави същото, подготвя се за зимата. The Bible tells us in Proverbs, I believe it's Proverbs 30. Казва в Притчи 30. That there are four things that are little. Че има четири неща, които са малки. The ant. Мравката. The spider. Паякът. The grasshopper. Скакалецът. And the coney. И лалугерът. So two insects. Две насекоми. A spider is an arachnid. It's in its own family. Паякът е в различно семейство. And then the coney, which is a mammal. Лалугерът. Small. Който е бозайник. Yes, little things, but they can teach us to be exceedingly wise. Те могат да научат да станем изключително мъдри. Once again, God is calling our attention to the things He's made. Призовава вниманието ни към нещата, които Той е създал. To teach us to be wise. За да ни научи да бъдем мъдри. The wise will have on the character of Jesus. Имат характера на Исус. Yes. So, back to the chipmunks teaching us orderliness. Така, това животинче ни учи ред. God through the education, His education system, чрез своята система на образование, is bringing us out of confusion, ни изважда, измъква ни от объркването, into orderliness. И ни води в ред, подреденост. So when you teach a child this way, и така, когато учите едно дете по този начин, and they see a chipmunk, те виждат това животинче, something little, нещо малко. And they've been taught that that little thing points them to something greater. И те са били научени, че това малко нещо ги сочи към нещо по-голямо. It's a fast way to get a message to their heart. Това е един бърз начин да достигнете сърцата им за определена вест. And in this way God is communing with them. И по този начин Бог комуникира с тях. They are not forgetful of God because you're training them. They're training their mind to see the laws of God in nature. Те не забравят Бог, защото вие ги учите, обучавате ума им да виждат Божиите закони в природата. Which are the things they see? In nature they can see this. В природата те могат да видят това. You lift their thoughts to that which they cannot see. И чрез това, което те могат да видят, вие въздигате мислите им към това, което те не могат да видят. Once again, the right hemisphere can do that very easily. Мозъка може да направи това много лесно. And children can then use their imagination to think about the heavenly things. За да мислят за небесните неща. Which they're reminded by the things they see. И виждайки нещата, които виждат всъщност в природата, те им напомнят за небесните неща. And I usually lose this one visual that is very important, but I've lost it again. Има един предмет, който много ми помага, но съм го изгубила.
I have a little bottle of gold. Имам малко парченце злато. Oh, children love to look at the gold. Децата обичат да гледат златото. But the gold Но златото represents представлява what they can't see. Това, което те не могат да видят. And so true education is teaching them about something that is richer than gold. И така, истинското образование ги учи за нещо, което е по-богато от златото, по-скъпо, скъпоценно. And that is what is in this book. А това ние намираме в Библията. God's word. Божието слово. But it's in the things they can see. Но нещата, които те могат да видят. That will remind them of the things they can't see. На нещата, които те не могат да видят. The adults have only 10% functioning right hemisphere. Дясната половина на мозъка им само при възрастните само 10% от нея функционират. 10% of what it was like from birth to 8 to 10. Това, което всъщност от рождение до 10 годишна възраст при детето цялата половина на мозъка функционира, цялата дясна половина. We really have to work at this as adults. Затова ние като възрастни наистина трябва да работим над това. But it's very rewarding. Но това наистина си струва. All right. So, let me get back to family Sabbath school. Върна към семейното съботно училище. Once again we have visuals for children. We're not at the ocean. Имаме още веднъж визуални предмети за децата. Where you find coral. За океана, където намираме корала. So we have models of creatures that live in the sea. Модели на животни, които живеят в морето. That might live in a coral reef. Които може да живеят в един корален риф. They can handle. And it's all to help remind them of their Bible lesson. Всички тези животинки трябва да напомнят на децата за библейския им урок. So creativity is what you're teaching a child from birth to 8 to 10. Така, от раждане до 8-10 годишна възраст, вие учите детето на креативност. If you don't feel like you have creativity? Ако не чувствате, че имате креативност, use that 10% of the right hemisphere. Използвайте тези 10% от дясната половина на мозъка. To do your very best at learning. За да направите най-доброто, което можете, за да научите. And God can bless that and you can become creative like him. И Бог ще благослови това и вие ще станете толкова креативни, колкото е и той. Или поне ще приличате по него на креативност. На него. All right, so I just want to do a little review with you. Искам да преговоря набързо с вас. My owl bag teaches us what character quality? Кое качество на характера ни учи совата? Wisdom. Мъдрост. Wisdom. So that's what we're teaching our children, not just knowledge. Децата си не само на знание. But knowledge of God. Но знание за Бог. To know God through His Word. Да познаваме Бог чрез Неговото Слово. And works. И чрез Неговите дела. The parents are taking their responsibility seriously. Родителите поемат своите отговорности сериозно. This is represented by the eagle. Това е представено от орела. Responsibility. Отговорност. Това качество на характера. I was wondering where this went. Just look in my bags. And here's the gold. Ето го и златото. It's our responsibility to teach children. Наша отговорност е да учим децата. To behold the character of Jesus. Да гледат Христовия характер. In his word. В словото му. And in his works. И в делата му. By beholding, they will be changed. Гледайки, те ще бъдат променени. If they're preoccupied because they've been given one of these, ако са твърди заети, защото някой им е дал едно от тези устройства, are now so addicted that they can't give this up. И те сега са толкова пристрастени, че не могат без това устройство. If Jesus is not the center, ако Исус не е центъра of one of these, на едно от тези, This can destroy their brain as a cocaine addict. Това може да унищожи мозъка им по такъв начин, по какъвто и кокаинът прави
с мозъка на наркомана. Jesus must be number one. Исус трябва да бъде пръв. If children are not respectful of adults, ако децата не уважават възрастните, especially of the adults that are following God, още повече възрастните, които следват Бог, which more than likely is their parents, а това обикновено са техните родители, or maybe one of the parent because the other is not following God, защото да кажем другия родител не следва Бог, this becomes an idol. Това става идол. Computers. Компютрите. We must be, as Philippians 4:8 tells us, thinking on things that are pure, които са чисти, lovely, любезни, virtuous, добродетелни, a good report, добри, just, праведни. Think on these things. Тези неща. So, this is the treasure. Това е съкровището. And you teaching the word, you're putting the word into this treasure box. Получавайки децата на словото, вие поставяте словото в тази кутийка за съкровища. Not just knowing what it says. Не става дума за това просто децата да знаят какво се казва тук. But taking it into the heart. Но тези неща трябва да дойдат в сърцето. That means loving. Това означава, че те трябва да обичат това this съкровище. Treasure. Това съкровище. This treasure must be the main textbook. Това съкровище трябва да бъде основният учебник за образованието. This heart is a pump. Това сърце е една помпа. It's a muscle. Това е мускул. It must be worked. И трябва да бъде трениран. I hope that you worked it this morning. Надявам се, че го тренирахте тази сутрин. So that it would work well. Така че да работи добре през този ден. Its job is to работата на този мускул е да изпраща кръв през цялото тяло. It has a big job. Този мускул има една голяма задача пред себе си. Without blood, you cut off the blood circulation to a certain part. What happens to that part? Какво се случва, ако спрете кръвообращението към определена част на тялото си? Have you ever like sat on your leg or сядали ли сте понякога на крака си или част от стъпалото си и скоро става безчувствено? It starts tingling. И започва да боцка. Yes, but so you got to get up, stretch it. Трябва да станете, let the blood go through, да позволите на кръвта да влезе вътре. Takes away the pain. Това премахва болката. The blood кръвта is to remind us трябва да ни напомня of Jesus giving his life. На Исус, който дава живота си. Because there's life in the blood. Защото животът се намира в кръвта. The blood does two things. Кръвта прави две неща. Main things. Две основни неща. It brings nourishment to the cells and tissues. Тя храни клетките и тъканите. It brings nourishment and it takes away the waste. И също взема отпадъчните вещества. It cleanses. Чисти, пречиства. That's what the blood of Jesus does for us. Това прави Христовата кръв за нас. We're nourished. Ние биваме нахранени. We pray for forgiveness. Ние се молим за прошка. And cleansed by the blood of Jesus. И биваме очистени чрез Христовата смърт. Our children need to understand that чрез Христовата кръв. Because it's not just knowledge that we need. Децата ни трябва да разберат това, защото не се нуждаем само от знание, но и от мъдрост. So, this treasure box. И така, тази кутийка с съкровище. Full of treasure. Пълна с съкровища. It's actually called a casket. Се нарича a coffin. Ковчежето. And we today think of a casket or a coffin where you put dead people, right? И ние днес си мислим за ковчега, в който се поставят мъртви хора. The Bible says we need to die to self. Библията казва, че трябва да умрем за аза. So we need to be dead. И така ние трябва да бъдем мъртви за аза. To receive the treasure. Да получим съкровището. A casket is actually a treasure box. Ковчежето всъщност е кутия за съкровища.
where you put treasure. Там вие слагате съкровище. So this casket. И така. The treasure is put into this casket. От това съкровище се поставя в това ковчеже. And the blood of Jesus. И кръвта на Исус. Takes and the Holy Spirit take Святия the treasure into the heart. Взима и влага това съкровище в сърцето. Where you learn to love the treasure. Тоест вие се обичвате Вие се научавате да обичате това съкровище. So God wants us to understand that this treasure, gold, и така Бог иска да разберем, че това съкровище, златото, faith and то представлява вярата so и любовта. We don't need to wear it on the outside. Няма нужда да носим това отвън. We need to wear it on the inside. Трябва да го носим вътре в нас. So God has placed within you, each Исус of us, е поставил във вас, във всеки един от нас, a measure of faith. Определена вяра. A measure, when you look it up in the concordance, ако погледнете какво означава мярка, вяра, какво означава думата мярка, is a degree. Това е степен на нещо. And if you have a protractor, you know what a protractor is? It has little marks measuring degrees. Ако имате линика. And a degree is very, very small. Може би това е скала. Да, скала, да кажем, и да. Един градус, да кажем, от термометър или от линика, един милиметър, това е нещо много мъничко. The Bible says it's the size of a mustard seed. Библията казва, че the faith. Че вярата ни е колкото синапово зрънце. But the mustard seed will grow into a very large plant. Синаповото зрънце, всъщност от него расте едно много голямо растение. The false system of education. Фалшивата система на образование makes you buy a degree. Ви кара да си купите диплома, степен, научна степен, но вие оставате без златото, без съкровището. The gold of faith and love. Златото на любовта и вярата. Because it doesn't help you develop faith and love. Защото това фалшиво образование не ви помага да развиете вяра и любов. So God wants you to understand what the symbol of gold means. И така Бог иска да разберете какво представлява символа на златото. So when he takes you to heaven, така когато той ви вземе на небето, he can trust you, той може да ви се довери, to walk on streets of gold. Да ходите по златните улици. You're not going to be taking a pick and chipping away at it and taking it home. Няма да вземете чук или някакъв инструмент и започнете да взимате от това злато вкъщи, да разрушавате улиците, да си взимате златото за вкъщи. So something more important than gold. Нещо по-важно от златото is your faith. Е вярата ви. And your love. И любовта ви. And love encompasses all the character qualities of God. Любовта обобщава или се включва във всички характерни качества, всички характеристики на Божия характер. So you want to learn about his character. И така, вие искате да научите повече за неговия характер. In his word, в Словото му and in his works. И в неговите творения, чрез неговите творения. Alright, so your responsibility as a parent, и така, вашата отговорност като родител, учител is to teach God's way. Е да учите Божия път. So, I'm bringing out my visuals today. Днес донесох неща, чрез които мога да илюстрирам. Because it's in these early years, защото в тези ранни години трябва да се фокусираме на илюстрации, на неща, предмети, чрез които да можем да се фокусираме, да илюстрираме неща. Point up. Point up. You want everybody to do that? Everyone, yes. Нека всеки да посочи нагоре. Everything that God has made points Всичко, us to him. Което Бог е направил, ни сочи към Него. So our education is to do that very thing. Нашето образование point трябва да направи именно това, да ни сочи към Него. And what we do, especially when we get into the church, и ето какво правим, когато отидем на църква, is point at each other. Ние
всъщност се сочим един друг. They don't do this right. Този човек не прави това правилно, този човек не прави онова правилно. Where are we to point? Но на къде трябва да сочим? Yes. Нагоре. So in our life, в нашия живот, every aspect всеки един of how we аспект live, от начина по който живеем, from the time we get up, от времето, когато станем, to the time we go to bed, до времето, в което ще си легнем, is pointing people, ние през цялото това време трябва around да сочим us, хората около нас, hopefully up. Нагоре. So when we learn to live by principle, когато се научим да живеем чрез да, определени rules, закони, принципи, we're pointing people up. Ние сочим хората нагоре, към Бог. And in the book of Revelation, в книгата Откровение, it tells us, ни се казва, that the righteousness, че правдата на Бог, which he wants to clothe us in, с която иска той да ни облече, is demonstrated or illustrated, се илюстрира или демонстрира чрез лен. And in the desert, и в пустинята, в Синай, God instructed the children of Israel, the priests, Бог наставил linen. Израелтяните, най-вече свещениците, да носят лен. Linen was the curtain around the sanctuary. Завесата около светилището била направена от лен. What does linen point us to? Към какво ни сочи ленът? You remember? На къде ни сочи? The Bible says, помните ли? The righteousness of God. Библията казва Божията правда. The very fabric, самата материя, linen, лен. I have on linen today. Аз днес съм се облякла с лен. It's the strongest fabric. Това е най-силният материал. The fibers are three-sided. Всеки един конец, по-скоро всяка една нишка има три страни. Like a triangle. Три ръбчета, като триъгълник е. To point us to who? И това трябва да ни сочи към кой? The Godhead. Към Божеството. The Father, Бог, the Son, Отец, Сина и Святия Дух. The very fiber of the fabric, самата нишка на тази материя, makes it strong. Прави материята силна. Not just strong, the strongest. Не само силна, но и най-силната. Romans 1:20, I believe. Римляни 1:20, вярвам. It says там that се казва, the on the scene, че видимото, видимото, това е окото, това, което можем да видим, ни сочи към невидимото. And we can see, и ние можем да видим even the power of the Godhead, дори и могъществото, силата на Божеството. In a time where so many Seventh-day Adventists, във време, в което толкова много адвентисти от седмия ден, are being taken away from the very thought that there is three in the Godhead, биват разсеяни от тази мисъл, или по-скоро отклонени от тази мисъл за Божеството. And only believing that there are two. И много адвентисти вярват за това, че те не са трима в Божеството, но са само двама. We can see, ние можем да видим, that even in the things that God has made, че дори в нещата, които Бог е създал, the very fabric that the Bible самата нишка, says represents the, за която Библията казва, че представя Божия характер, we can see, ние можем да видим, that the enemy is trying to weaken как врагът се опитва да ни отслаби. So in linen, при ленът, three-sided fibers, това е, тези нишки имат три страни, making it the strongest fabric, и те правят този плат най-силния плат, most absorbent, най-абсорбиращият плат. You're praying for the Holy Spirit, и се молите за Святия Дух, which comes to който us, идва при нас, the blood of Jesus, носи кръвта на Исус. Jesus came to Исус show us the дойде, Father, за да ни покаже Отец. He is showing us that той we ни показва, can have power, че ние можем да имаме the сила. Most power. Най-много, възможно най-много сила.
to be full of the fullness of the Godhead. За да можем да сме изпълнени с пълнотата на Божеството. Like Jesus. Да бъдем като Исус. It's what we can see. Това, което можем да видим в самите нишки, в самата материя, която носим. It also wrinkles very easy. Този плат също се намачква много лесно. The Bible says that his church Библията казва, че неговата църква is to be without spot, трябва да бъде без петно and wrinkle. И без бръчка. And so, when и така, когато my linen gets wrinkled, тази материя ленът, който нося се намачка просто от движение, I have to iron it. Аз трябва да изгладя този лен. And you'll look on an iron, I'm not sure about here, but I think so. The hottest heat is linen. И ако погледнете на една ютия, когато трябва да изберете най-високата температура, тя е на лен, най-силната температура. So the fabric can take the hottest heat. И така, този плат може да поеме най-високата температура. That represents trials. Това представлява trouble. Изпитанията. Трудностите. If you're feeling, ако се чувствате just all alone, сами, you're the only one that и сте единствените, единствения или единствената, която прави това, което прави, this is God allowing you to go Бог позволява да минете през горещината, жегата, to test your faith, за да изпита вярата ви, to help it grow, да помогне тази вяра да порасне. Because the heat's gonna get hotter. Защото температурата ще се повиши. But your fabric, но материята, от която сте направени, the righteousness of Christ, Христовата правда, will be what sees you through. Ще бъде това, което ще ви помогне да преминете през тези изпитания. Make God's system of education, нека Божията система на образование, the system you follow, бъде системата, която вие ще следвате. And when he returns, и когато той се завърне, the Bible says, will he find faith on the earth? Библията казва, ще намери ли той вяра на земята? Let your faith grow stronger, нека вярата ви расте и става по-силна и по-силна с увеличаването на температурата. There's more, but we want to end here so that you have a break. Има още, но ще спрем тук за почивка. For the next class, let's go ahead and bow and have a word of prayer. Нека се помолим. Dear Father in heaven, скъпи небесни татко, I thank you for enlightening us. Благодаря ти за това, че ти ни просветляваш. As we stand right before the promised land. Точно във времето, в което стоим пред обещаната земя. We don't know how much ние не знаем time is left. Колко време ни остава. It doesn't matter. Няма значение. We only have today. Ние имаме само днес. We have this moment. Имаме този момент. We pray that you would open our eyes. Молим се да отвориш очите ни. Open our ears. Да отвориш ушите ни. So that we can see. Така че да можем да видим, understand, да разберем and follow. И да последваме. We want to be искаме wise. Да бъдем мъдри. We want to be just. Искаме да бъдем праведни. We want to be clean. Искаме да бъдем чисти. Thank you for your system of education. Благодарим ти за твоята система на образование. The promises to nourish us. За обещанието да ни нахраниш and cleanse us. И да ни изчистиш. By the blood of Jesus. Чрез кръвта на Исус. Be with each person, бъди със всеки един, who hears these words, който чува тези думи. May your Holy Spirit bring comfort, нека Святият ти Дух hope, донесе утеха, надежда, faith, вяра and most important, и най-вече love. Любов. Thank you. Благодарим ти in Jesus' name. В името на Исус. Amen. Амин.